Здравейте, скъпи зрители на CodeHealth TV! Вие сте с неделното предаване Семейно време с мен, Мама Йоко. Днес при мен са три дами с непримирим дух. Три майки, заредени с оптимизъм и вяра, че детското здравеопазване в България няма да остане на това ниво. Представям ви Кремена Кунева, Димитрина Спирова и Надежда Рангелова. Мисията им започва през 2019 година като неформална гражданска инициатива, проект за доброто, която. Обединява вече над 12 000 доброволци и дарители. А в края на 2020 година основават Фундация за доброто, за която ще си говорим днес. Здравейте, как сте! Здравейте. Здравейте! здравейте. Вие сте общо 8 жени. Кажете ми малко за вас и как се събрахте? Не знам, кога ще започне. Аз ли съм финтротов? Не събрах. ти, давай! А, аз бих казала, че вече сме 10, всъщност, макар че 8 официално. А, всяка от нас е много различна, с различна кариера, с а, различен талант, дарба. Аз мога да кажа за дамите, които не са тук, пък Надя и Дими ще могат да кажат за себе си. А, всъщност, с Филена, която е. От самото начало на инициативата и сега е във фундацията. Тя е журналист също родител, Жани също е журналист пиар. Поли тя е художник-реставратор, Ваня е фотограф, да не пропусна някой, моля, да, само но, това... Мариелка. Не, Мариелка, Мариелка се занимава с. Да, Мариока, как можах да пропусна Марилка? Yes. Марелка се занимава с. А, има си свой бизнес. А, много интересна. Тя също. А, така, за нея работа ми е по-трудно е по да говоря, тъй като тя е по на насочена, свързана с. А, и с технологии, и селс, и така нататък. А, другите две дами, които не са официално част от фундацията, но за които считам, че вече са така неразделна част от нея, са Светлето, която е адвокат на фундацията и Евето, която е счетоводител. Без тези две дами сме загинали. Така да. че много е важно да ги споменем и тях. Много им благодаря. А вие двете с какво се занимавате? Аз а, имам бизнес. В сферата на транспорт и логистиката. С две дечица съм. И... Но не всички сте майки. Вие трите имате деца, това стана е ясно преди малко. Но не всички сте майки. Да, от... и не мислиме, даже често се шегуваме, нали, че медиите много обичат да казват 8-те нали, майки, навсякъде сме майки. Всъщност много важно е да се знае, че първо не всяка от нас е майка. Няма значение коя е и коя не. Е. Ние всички много обичаме децата и много искаме да променим средата за тях. Освен това, част от инициативата са и е много мъже и като цяло нали, няма необходимост да се вкарваме в някаква определена Као, роля, да, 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 за да, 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 да правим, правим това, добро. което правим. Uh -huh. а, всъщност, а, освен всичко друго, може да, човек да не е родител, защото така е решил, или защото не може, и oh, това е слагане да, в да, рамки... това въобще не го слагаме uh, въпрос? Uh, да, кой така, че, да? няма значение всъщност uh, да. <laughs> майчинския ни статус. <laughs> а, аз се занимавам последните две-три години с а, сферата на земеделие, животновътство, и покрай това с. А, търговия, преработка на говеждо месо, има магазин за говеждо месо и така, раз, разнообразни, да. Всъщност, тя е много, много да, скромна, ми... защото трябва да кажем за нея, че е единствения транжор в България, жена. Ето тук, ако трябва да, да, е, да, ха... да делива на жени и мъже. <ръх> така става, да. <ръх> Страхотно. Ето, много разнообразни, цветни и са... цветни разнообразни личности, които обаче се обединяват за добро а, да помагаме. Така, Какви са целите на фундацията, ще ми разкажете, за да почнем по нашата си тема? Ето ние и във втората част на предаването. При мен е доктор Галя Манчева, която е създател на авторски програми, с които помага на целеостремени дами да бъдат успешни, докато отглежда децата си пълноценно, като им предоставя работещи стратегии за това как да управляват времето, енергията и личните си финанси. В менторските си програми за работещи майки, Галя прилага собствения си 20-годишен опит, като го свежда до 4 области в живота: Личност, деца. Лични финанси и постигане на успех в работата или бизнеса. Също така е основател на Академия за детско здраве и основател и директор на Фундация за по-здрави деца. Здравейте, доктор Галя Манчева! Как сте! Здравейте, много ви благодаря за тази покана. За мен е удоволствие да съм отново във вашето студио и днес да говорим в тази рубрика. Много се радвам. Да, нека да започнем с майчинството в България. Вие помагате на много майки, но нека първо да споменем за вас две години майчинство. Много или малко е? И как според вас лесно ли е жената след две години майчинство да се завърне на работното си място, че да бъде и успешна? Ами, може би, тук можем така да отправим един друг въпрос, дали за две години можем да отгледаме едно дете. А, много добър въпрос. Нали, всъщност, майчинството е мисията и всъщност това е реализацията на повечето жени. Mm -hmm. И ако погледнем в исторически план, от кой век насам жените започват да работят, човечеството има хилядолетна история. Така. И в рамките на тази хилядолетна история основната роля на жената е била да бъде майка. Да отглежда и да възпитава децата. И това само по себе си е трудно, времеемко, ресурсоемко и много отговорно. Да, така е, да. Нали? И в днешно време така идват нови стандарти, идват нови тенденции. Въпросът е обаче една нова тенденция, добре ли е или не е добре. Нали? Защото минават примерно 10, 20, 30 години и виждаме, че това не са пък най-добрите тенденции. Нали? Така че всички знаем, да, майчинството, платеното майчество в България е най-дългото в Европа. Да. Което е много хубаво. Нали, знаем, това са неща, които аз лично следя и проучвам. В много западни държави майчеството може да бъде 3-6 месеца, но аз пак питам колко време ни е нужно за да си отгледаме децата. Нали? Това аз е нещо мисля, много... да, да. Много цял важно. живот си ги гледаме. Но... Точно така. И тук идва една така, пак казвам, тенденция на 20 век, защото жените работят на практика и защо работят? За да допринасят за брутния вътрешен продукт, за економическото развитие на... Световната економика или, в частност, да. нашата национална економика. Uh -huh. Това е. Нали, когато и жените работят в едно общество, економиката се развива по-добре. И тук идва пак следващия ми въпрос. А какво правим? Кой възпитава децата? Защото векове наред, на практика до края на 19 век и началото на 20, тази роля е била на майката. Да. Нали? Или ако мога тук да си позволя да кажа, това е една корона майчинството това да, да. бъде майки да възпитаваме децата си, да ги отглеждаме пълноценно, mm -hmm. да, да създаваме в тях правилната култура и куп други неща, от които те имат нужда, ние доброволно я даваме и взимаме една корона, която всъщност не е нашата, да се грижим за световната економика. Да, но истината е, че ние сега всъщност имаме две корони. Това, че работим, не означава, че изоставяме и родителството, така че... А, идваме до, до вашите менторски програми, които помагат на майката да бъде успешна на всички нива. Как се случва това? Раз, разкажете ми малко за тези менторски програми. Ето ние и във втората част на предаването. При мен е доктор Галя Манчева, която е създател на авторски програми, с които помага на целеостремени дами да бъдат успешни, докато отглежда децата си пълноценно, като им предоставя работещи стратегии за това как да управляват времето, енергията и личните си финанси. В менторските си програми за работещи майки, Галя прилага собствения си 20-годишен опит, като го свежда до 4 области в живота: Личност, деца. Лични финанси и постигане на успех в работата или бизнеса. Също така е основател на Академия за детско здраве и основател и директор на Фундация за по-здрави деца. Здравейте, доктор Галя Манчева! Как сте! Здравейте, много ви благодаря за тази покана. За мен е удоволствие да съм отново във вашето студио и днес да говорим в тази рубрика. Много се радвам. Да, нека да започнем с майчинството в България. Вие помагате на много майки, но нека първо да споменем за вас две години майчинство. Много или малко е? И как според вас лесно ли е жената след две години майчинство да се завърне на работното си място, че да бъде и успешна? Ами, може би, тук можем така да отправим един друг въпрос, дали за две години можем да отгледаме едно дете. А, много добър въпрос. Нали, всъщност, майчинството е мисията и всъщност това е реализацията на повечето жени. Mm -hmm. И ако погледнем в исторически план, от кой век насам жените започват да работят, човечеството има хилядолетна история. Така. И в рамките на тази хилядолетна история основната роля на жената е била да бъде майка. Да отглежда и да възпитава децата. И това само по себе си е трудно, времеемко, ресурсоемко и много отговорно. Да, така е, да. Нали? И в днешно време така идват нови стандарти, идват нови тенденции. Въпросът е обаче една нова тенденция, добре ли е или не е добре. Нали? Защото минават примерно 10, 20, 30 години и виждаме, че това не са пък най-добрите тенденции. Mm -hmm. нали? Така че всички знаем, да, майчинството, платеното майчество в България е най-дългото в Европа. Да. Което е много хубаво. Нали, знаем, това са неща, които аз лично следя и проучвам. В много западни държави майчеството може да бъде 3-6 месеца, но аз пак питам колко време ни е нужно за да си отгледаме децата. Нали? Това аз е нещо мисля, много... да, много Цял важен. живот си ги гледаме. Но... Точно така. И тук идва една така, пак казвам, тенденция на 20 век, защото жените работят на практика и защо работят? За да допринасят за брутния вътрешен продукт, за економическото развитие на... Световната економика или, в частност, да. нашата национална економика. Uh -huh. Това е. Нали, когато и жените работят в едно общество, економиката се развива по-добре. И тук идва пак следващия ми въпрос. А какво правим? Кой възпитава децата? Защото векове наред, на практика до края на 19 век и началото на 20, тази роля е била на майката. Да. Нали? Или ако мога тук да си позволя да кажа, това е една корона майчинството това да, да. бъде майки. Да възпитаваме децата си, да ги отглеждаме пълноценно, mm -hmm. да, да създаваме в тях правната култура и куп други неща, от които те имат нужда, ние доброволно я даваме и взимаме една корона, която всъщност не е нашата. Да се грижим за световната економика. Да, но истината е, че ние сега всъщност имаме две корони. Това, че работим, не означава, че изоставяме и родителството. Така че. А, идваме до, до вашите менторски програми, които помагат на майката да бъде успешна на всички нива. Как се случва това? Раз, разкажете ми малко за тези менторски програми. Ето ние в рубриката От аз до ние с Габи. Разбира се, Габи е тук до мен. Как без нея? Това е нейната рубрика. Днес с а, теб ще си говорим за хигиена на сексуалното здраве, информираност и образование. И първият ми въпрос е, ти казваш, че много родители а, въобще ти задават въпроса, необх... необходимо ли е да а, раз... разкажат за детето си, на... за секса? А, доколко е важно сексуалното образование за децата? Здравей, Йоко! А, много често родителите сякаш пропускат във възпитанието си именно тази тема. Дали трябва да информирам детето относно сексуалното му развитие? От притеснения, от а, това, че те самите не са били възпитаница на такова възпитание, mm -hmm. от притеснение дали по някакъв начин това няма пък, видиш ли, да провокира някакво по-бързо развитие в сексуалното порастване да на децата. Да. И заради това те сякаш тази тема е неглижират, казват още са малки, моето дете а, има време да го разбере това нещо. А после то детето а вече е разбрал от, вече си, е разбрал да, от то то вече си знае, няма какво да му казвам. А, едно от нещата, които е хубаво да знаят самите родители, това е, че когато детето зададе въпрос, а то винаги задава въпроса във къщи първо, значи вече е готово да получи някакъв отговор.